Сега сме с Антон Граматиков в Плевен, къщата музей, Александър Тодоров, който ще ни разкрие няколко по-любопитни факти, които не са толкова популярни за руско-турската война, по-скоро за обсадата на Плевен. Така, значи обсадата на Плевен, това са 5 месеца, в който руските войски се опитват да превземат една пространство порядъка около 40-50 квадратни километра. По принцип, ще кажете, че на други места се е случвало. Това си е война. Само, че тук трябва да имате да предвид, че Осман Паша е завзел хълмовете под формата на една подкова, насочена на северо-запад. И фактически задната част на подковата е открита по пътя за София. Оттам идват приток на храна, боеприпаси, свежи сили, а от тук си тръгват ранени войници на каруците с една дума. Те могат да си воюват цял живот така. Да. Руснаците по всички останали направления не отзад ги атакуват и така. И в един хубав момент те правят 3 опити за превземане на града по този начин. Като първият е почти отход, но се води като първи опит или първи штурм на Плевен, идвайки от Никопол от север. И генерал Шуднер от севера към село Буковлак и Опанец. Оттам се опитват да влезат. Тогава се появяват първите турски редути. В рамките на 2 дена османлите от Видин са дошли и са успели с 20 000 армия да се локализират и започват с местното население да изграждат редутите. А какво са представлявали редути? Те са използвали българи за най-вероятно за градежи. Всякакви местни хора, защото не са само българи, но местни хора, християни, не мюсюлмани, няма никакво значение. Самия редут, колко уради е имало? Значи зависи от много неща, но първо редутът е едно вземлено укрепление, което е с височина около 3-4 метра. Около него се прави, пръста се вади около него, под формата на буква П обикновено, и посредата има още една насипна част, където се разделят двете полусфери. Уредът са направени с бруствери, по 7-8 уръдия с една батарея, буквално се слага на един редут. Вътре се събират чувалите с барут, боеприпасите, съндъци и така нататък, защото тогавашната артилерия не е използвала унитарни снаряди. Тя се използва само с чувалчета, барут се слагат. И основно те са с круповски уръдия. Турската артилерия е по-мощна с по-дългобойни уръдия, защото руснаците имат преобладаващите уръдия са бронзови при тях. Те си имат 1868 година производство на бронзови уръдия. Макар че имат и вече и стоманени, които правят, но и те, както и османлите, купуват от круп уръдия. Основно стоманените им уръдия са от круп. Руснаците обаче са закупили около 1000 уръдия и просто мощностите на круп са недостатъчни да произведат още. Докато османлите по-отрано купуват и някъде около 3000 уръдия имат за армията. Руснаците имат 4000 и нещо, техна армия е определено по-голяма. Но тук на Балканите те се мъчат да победят с малко струпване на малко войски. И 170 хиляди са ориентирани към Балканския полуостров. Войната не трябва да се забравя, че има и Кавказския еквивалент. Добре, теорията, че всъщност руснаците малко хаотично се придвижват в България, какво мислите за нея? Мога да ви кажа само, че малко са се забавили от Никопол до Плевен. Смятайте, това на 7 юли е окончателно приключена с поражение за османлите на Кополската битка. И оттам тръгват насам към Плевен. Говориме за, сега ще ви кажа, всъщност по нов стил, не че по стар, 3 юли приключва. Аз се чуда как да ви го обясня. Не трябва да се говори за нов стил, защото тогава не е имало такъв. Първо, 7 юли са вече при Плевен и първата атака на плевенските височини е тогава. 8 юли, 9 юли и там след това на 18 юли е втората атака. Добре, защо остава Шипка толкова важен проход да се защитава само от опълчение? Защото руснаците имат, техната стратегия е следната. Понеже знаят, че около Силистра, Шумен, Варна и Разград имат един укрепен четириъгълник с много силни турски, около 80 хилядна турска войска. Добре укрепена с уръдия дългобойни и така нататък, които ще бъде трудно за превземането на тази. Естествено, това направление е източно-североизточното, винаги оттам руските войски са навлизали и османлите са се погрижили това да не е толкова лесно този път. И те правят другата вариация. Ние правиме дебаркиране на река Дунав на определено място в територията на България. Оттам изпращаме един отряд, който
разделяме армията на три части. Един отряд, който отива към източните, дето е Силистра, Русе, да спре евентуален излъз на тази войска. Един отряд тръгва на запад, за да преземе крепостта Никопол и оттам да тръгне на запад. И един среден отряд, който тръгва към Търново, той е с малки размери, около 5-6 хиляди души. Към него се прилага българското опълчение, българското 5 дружини от българското опълчение, за да може да помагат на руснаците в непозната земя. И целта е те да направят, да преземат проход от Балкана и да преземат укрепени пунктове на осмалите на юг от Балкана. По този начин могат паднали одери, няма кой ги спре към Цариград вече. А тогава кой е бил основният проход между северна... Значи то не може да се каже кой е най-бил най-основният проход, защото те са използвани за търговия, за път всички. Там, където е по-ниска планината, там се образуват проходи, там се използват... А той е бил коларски път, най-вероятно. Коларски, разбира се. Това Свети Никола, връх Свети Никола, Шипка също е връх, между другото. И когато се стават събитите, стават на Свети Никола. На Шипка са били българските опълченци. И фактически трябва да се правят разлика, защото през 70-те години връх Шипка става Свети Никола. Така ги прекръсват нещата. Има едно объркване, но има един историк, Петко Петков, който е професор от Търновския университет, който сега тази година написа книга за връх Шипка. Специално да различи двете неща, да се покаже каква е истината, хората да не се чудят. Откъде е Шипка, па Свети Никола и така нататък. Става много така шарена работа. А добре, за самата да се върнем за обсадата на Плевен. Всъщност, колко време продължава обсадата? Аз съм чел, че имало прекъсване на вода. Значи, това вече има разлика. Обсадата е едно, това е по времето, когато вече трите щурма на Плевен са неуспешни. До този момент имаме щурмуване. Нямаме обсада. Обсадата се появява, когато се вдигат ръце руснаците. Е този човек от среща, великият княз Николай Николаевич на паметника. Той е главнокомандващ край Плевен. Си подава оставката, казва на брат си император Александър II, че той не вижда смисъл от тази работа. Появяват се гласове в руски генерален щаб, че да се оттеглят от другата страна на Дунава. Даже и такива моменти е имало. Но тук под натискането на военния министър Милютин нещата се взимат в ръце и те изпращат някой, който разбира от инженерно дело. Този, който прави крепости и който ги превзема. Един такъв голям специалист е герой от Севастопол Иван Иванович Тотлебен. Граф, той е Тотлебен. Там е моя паметника зад къщата музей. Роден през 1818 година. Тази година направихме 200 години от неговото рождение. Имаше тържества в региона тук. Имаме село Тотлебен, там има руска делегация идва. Та господин Тотлебен, генералът, идва тук край Плевен и прави рекогносцировка на района. Обикаля всичките обкръжения Плевен, го обикаля от руските позиции, оглежда хубаво нещата и долага на генералния щаб, че четвърти щурм на Плевен няма да има. Свободният понеже генерал Гурко със своя отряд се е върнал от Шипка вече, не е актуална тази ситуация, се използва и назначен главнокомандващ на императорската лейб-гвардия, която и конницата му се предават на него и им е заповядано да затвори пътя за София. С една дума трябва да паднат редутите Телиш, Горни Дъбник и Долни Дъбник по пътя за София. И там са най-кръвите, може би, боеве след трети щурм на Плевен, защото турците знаят какво губят. Значи до първите трите щурма имаме едно, условно казвам, разделение на артилерия, пехота и кавалерия. С една дума, руснаците нямат едно цяло, което прави трагични нещата. Само прискобили всичко е в едно в ритъм и затова той успява да преземе двата редута. Ясно. А иначе, каква е била числеността на турската армия? Значи, когато се предават са 44 000. А са започнали? Значи с около 18-20 хиляди, по едно време става 27, ама тогава пък Криденер, който е до гриви, той се бие срещу гривичките редути на северо-запад, на северо-исток от Плевен. Там той преоценяват нещата, няма никакво разузнаване, той твърди, че са 60 хиляди турци, става едно объркване и тук по-скоро действията са неловки, просто забавени и това води до естествено неуспех на начинанието. Точно Тотлебен
правят се не стихи, че се превземат крепостите с много, за пръв път при Телиш, долни дъбник и горни дъбник, руската артилерия работи както трябва. Просто с изпод прецизна стрелба и турците дигат бяло знаме. Значи това са най-кървавите боеве там. 24, 25 и 26 октомври. Става нещо в 1877 година. Ако Сулейман Паша беше минал Шипка, Това нямаше да го има просто. Защото щяха отдавна руснаците да бъдат изхвърлени на другата страна на Дунава. От стратегическа гледна точка, руснаците много рискуват, защото имат само един мост, който свързва Дунава с българския бряг. А турците си имат и флотилия по Дунава. Защо толкова често не използват? Тук имаме в самото начало на войната, между другото художника Верещагин е бил тук заедно. Той рисува прочутите си картини Панахида. Това е за Телиш, между другото. За сражението срещу след първото сражение за Телиш, за долни дъбник и за горни дъбник, бойното поле остава за османлиите. И те, ранените войници, ги убиват и вкарват членето в устата. Било нещо покъртително. И той идва тогава Верещагин със свещеник и картината се намира в музея в Плевен. Имаме изнесена експозиция в историческия музей в Плевен за руско-турската война. Тя е на военно-исторически музей и там е картината на Верещагин. Както и преди Атака, това сега има и много такива и други художници, които са рисували на тази тематика за Приплевен. Примерно за зелените хълмове, много популярно. Аз даже на телефона си сложил рисунката. Да, тя е много хубава картина. Много яко. Това нещо и тогава се вижда, че единственият начин е не само, че да затвориш от всякъде, да няма приток на нови неща, примерно хранителни припаси, бинтове, такива неща, и трябва да спреш храната. Манджата има ли става работа? Няма ли манджа? Няма работа. И какво прави господин Тотлебен? Заповядва река Тученица, която минава през Плевен, да бъде там в местоизтока и лъката се образува едни каньон от скали. Да. И идеално място да направиш бент на реката. Правят бент на реката и водата започва да се натрупва отзад. И когато става почти прилива, той заповяда да се взриви бент. В момента на взривяването на бента водата руква надолу и всичките караджейки. Караджейката е вид мелница, която е на вода. Да. Всичко е отнесено. Барабар с житото и брашното, И което е настава там. глад. И се оказва, че в един хубав момент, това става края на октомври, че Осман Паша има продоволствие и бинтове и лекарства само за един месец. И той трябва да вземе решение. Между другото, в неговия бункер, то не е бункер, в редута, в който той наблюдава сраженията. Между другото, това е в плевенски квартал Дружба, северо-исток от Плевен. Има между блок 212А и 212 има едно образование. Това е бившия редут номер 6. Там е бил основният бункер на Осман Паша. Оттам той е наблюдавал сраженията. Между другото, тук имаше една изцепка на скоро през 2013 година. Турският консул от Пловдив, без да обяви на никой, а няма право на това, идва в Плевен и полага цветя на този бункер. Там имаше паметна плоча от нас направена, която пише, че тук е основният бункер на Осман Паша. Да. И родолюбивите българи фанаха кирките и Го разбих. разбиха паметника барабар с плочетата, се налагат старият директор да се прави нова плоча и така нататък. И сега в момента тя е сложена, но нищо не личи, че това е бил основният бункер, за да няма такива екстри на родолюбивите българи. След това нещо Осман Паша прави много тежко съвещание в щаба си и взима решение да играе в банк. Снема от всякъде всичко от редутите и удра на едно място с цялата си сила. И това ще е пътя към София, за което Тотлебен знае, че може да се случи. И се правят 3 реда окопи по пътя за София. И ударът е насочен точно там. В резултат на което е спряно всичко и той се предава.